Тик-так, часовника за регистрация и затваряне на подаването на заявление за регистрация за тези избори. Знаем, че в Върховния съд ДПС Пеевски оспорва отказа да участва като коалиция. На изборите в същия момент ЦИК трябва да се произнесе дали приема ДПС Доган като партия, за да ги запише като участник в изборите сега. С кого ще коментираме всички тези теми? Много объркано стана и много сложно, но ще се опитаме да го преведем на разбираем език. Ваня Нушева е тук. Добро утро. Добро утро. Както и Даниел Стефанов, и двамата изборни експерти, и двамата преподаватели по политически науки. Всеки момент очакваме в студиото да влезе и Красимир Калинов, който е бив член на ЦИК и също може да бъде полезен с познанията и опита си. От всичко, което се изсипа като информация и детайли, за себе си имате ли ориентация правото на чия страна е? Защото чуваме аргумента за печата. Има ли значение това с печата? Банковата сметка, кой се разполага с нея? Първи по време какво означава? Че си отишъл физически в фоето от предния ден или аргумента на другата страна, ама ние електронно го пуснахме? За себе си имате ли яснота правото на чия страна е в една ситуация, при която един председател казва да, друг председател казва не. Партията е една и съща. Може би като хора, които са завършили и преподават политически науки, не бихме се фокусирали толкова върху формалната страна. Формалната юридическа страна, макар че тя има значение и, както виждаме, определяща за крайния изход на някои решения на институциите. Но това, което на мен ми се струва изключително важно, е как ще реагират избирателите, как ще реагират членовете на съответните партии. Защото тях не е крайната дума. Тези проблеми, на които сме свидетели днес, са вътрешно партийни проблеми, които няма как да се решат финално в най-ясния им вид, ако не видим на първо място каква е думата на избирателя и на второ място какви са решенията на ръководните органи на тези две партии, какво защото виждаме, че двете партии... Защото на избирателите и едната и другата страна се позовават, твърдейки, че са изпълнили волята им. Очевидно, тези два случая няма да се решат в рамките само на днешните решения на институциите. Очевидно, финалното развитие на ситуацията ще се реши тогава, когато се свикат национална конференция, конгрес на тези партии, но до тогава предстои още много време. До тогава какво? Вчера излезе решение на вас по две решения на ЦИК, които между другото са доста интересни за четене, защото те казват точно това. Не очаквайте дори от съда да вземе страна във вашия вътрешен спор, защото това може да доведе до нарушаване на правата на някои хора да се кандидатират и на други да гласуват. Само да ориентираме зрителите, понеже има частични местни избори, частични местни избори, точно места, там въпрос. ДПС Доган са подали заявление и са регистрирани от ЦИК, ДПС Пеевски иска да ги заличи. За тези решения казвате на вас, които не уважават жалбата точно на Пеевски. Да. Сега, може ли да се прави аналогия, че така ще стане и... За парламентарните. Вижте сега, доколкото, пак казваме, ние не сме юристи, има някаква практика, която се гледа в българския съд, но не мисля, че можем толкова ясно да направим заключението. Но тук е... Просто искам да се съглася с това, което Ваня Нушева каза. Много ясно институциите казват... Това не е наша работа. Съберете си вътрешно партийните органи и си вземете решение. Също направи и ЦИК по-малко по-сложен. Между време обаче има избори. И те са на 27 октомври. Близо са. На 20 октомври, ако говорим за местните. За 20, за парламентарните говоря. Въпросът ми е, може ли на тези избори да няма никакво ДПС? Накрая, на практика. Както виждаме всъщност... Ако и съдът вдига ръце и казва не ни намесвайте във вашите неща, оправяйте се сами. И ако те не могат да се оправят сами, тогава може ли наистина да няма ДПС на изборите в листи? Хипотетично е възможно. Днес ще видим какво ще бъде решението на Централната избирателна комисия. Ако продължат да внасят и да изнасят заявления за регистрация и за дерегистрация, както се случи вчера, ако продължат тази практика и днес, е възможно Централната избирателна комисия да постъпи по същия начин. Защо? Представете си ситуация, при която това нещо се случи във всичките районни избирателни комисии, тогава, когато се регистрират листите.
и когато двете фракции на партията започнат да подават заявления за дерегистрация, а в последствие и за обжалване чрез ЦИК до районните... Не, хубавото те първа предстои, нали така казва един от административни съдилища. Също така те могат да решат и всяко едно решение на РИК да обжалват в местните административни съдилища, което практически ще блокира работата на районните избирателни комисии. Те са доста важна част от изборната администрация. Политически, юридически явно ще плуваме още дълго в тези мътни и дълбоки води. Политическата картина според вас много ли ще е различна? Без Пеевски или без Доган? Каква би била България без Пеевски? Каква би била България без Доган, ако надделее другия? Ще се отпуши ли процеса в едната ситуация или не? Процеса в това да не може да се излъчи мнозинство? Много е важно не просто личностите в политиката да се сменят. Важно е начина по който и политическите партии, и институциите функционират. Ако подхода, който видяхме, демонстриран в продължение на дълги години, продължи да бъде демонстриран и от нови политици и нови партии, които са се появили в парламента, няма да бъдем свидетели на коренно различна промяна. Но пък да се надяваме, че всъщност ситуацията в момента създава възможности за едно преосмислене на начина по който се прави политика в България, защото всички виждаме колко абсурдна е ситуацията, в която са поставени институциите. Виждаме, че всъщност политическите партии, стабилно изглеждащи до този момент политически партии, са колоси на глинени крака. Това не може да продължава по същия начин и искрено се надявам това да е извода, който политическите партии, техните лидери си правят от тази ситуация. Всъщност, какво очаквате, господин Стефанов, да променят тези земетръсни процеси в момента в Движението за права и свободи? Цялото това разместване може ли да доведе до наместване, до подреждане на политическата картина наистина по нов начин и може би без това говорене за тежка корупция, за обръчи, за похитена държава или това са, как да кажа, приказки за наивници? Ами вижте, няколко неща според мен излизат на преден план. Първото е, че е абсурдно да имаш партия с двама съпредседатели, които да могат да действат и по-отделно. Нали? Според мен вече това всеки трябва да си го е записал и да си го е подчертал няколко пъти. Второто нещо, което виждаме е, че за съжаление в последните години българските политически партии не просто са лидерски проекти, защото лидерска партия има определение в политологията. Това, което виждаме, е, че това се превръщат в едни организации, които обслужват личните амбиции на лидера. Точно така и иерархично, надолу всичко е като в партиите няма вече явно място, дори в партия като БСП, която година ред се славаше с това, че вътре може да събира всякакви, понякога дори леко взаимно изкуство, че са крила. Това вече не може да се случи в българските партии, те затова се цепят по този доста нелицеприятен начин. Това също е нещо, което трябва да се вземе предвид. Въпросът е, промяна очаквате ли или каквото и да става, пак ще имаме партии, които по съществото си ще представляват корупционни мрежи? Вижте сега, когато говорим за ДПС, това не е толкова обикновена политическа партия. Не забравяйте, че там има един етнически елемент, който позволяваше на тая партия да прави практически каквото поиска с присъствие или без ясно присъствие във властта. Това в минало време ли го говорим за етническия елемент? Не мога говорим в минало време, просто трябва да видим кой от двете крила ще оцелее в каква форма. Просто искам да кажа, че друга подобна партия много трудно може да съществува с такава свобода на лидерството си да прави каквото иска и да може да се занимава повече с бизнес, отколкото с политика. Сега вие споменахте... На мен ми се струва, че голямо значение в дейността на бъдещия парламент ще има и какви нови политически субекти ще влязат. И какво ще бъде поведението на тези нови политически субекти. Изключително важно е да имаме повишена избирателна активност. Защото видяхме, че при ниска избирателна активност в парламента влизат случайни политически
формирования. Нови величия очаквате ли при ниска активност? При ниска активност нямаме, разбира се, актуални данни от нагласите на гражданите, но при ниска избирателна активност хипотетично може ли за това да се промъкнат такива политически субекти, които не просто правят трудно сформирането на коалиции, стабилни коалиции, но могат да размият и да тласнат дневния ред на парламента към странни, абсурдни законодателни предложения, които да ангажират вниманието на парламента. Забелязахте ли, че в краткия период на този парламент няколкото скандала, които възникнаха, бяха свързани с едни абсурдни законодателни решения, като, например, промените в закона за образованието? Така че е ключово важно дали няма да влязат и едни прокси политически партии, които да служат като патерица на проблемите. А както виждаме дори от коалициите, които предлагат политическите партии, можем да видим, че всяка една от утвърдените политически партии има проксита, с които влиза. Си отгледала такива. Може ли коментар за нещо, което лидера на ГЕРБ вчера говореше, свързано с сериозни промени в изборното законодателство, за мажоритарно пропорционална система и за прилагане на гръцкия модел, който дава бонус на победителя. В гръцкия вариант, ако победителя е спечелил над една четвърт от подкрепата. Сега, това възможно ли е да се направи за тези избори и дори да се говори сериозно? Казвам го с уточнението, че това не са нови теми за нашия политически терен. Коментирано и друг път. Категорично не е възможно да се случат и в рамките на един кратък период. Защото знаете, че изборният закон е закона, който фокусира най-много напрежение между политическите партии и тогава всяка партия, представена в парламента, гледа на тези правила като на правила, които пряко могат да я засегнат нея. Но какъв би бил ефекта? Вижте, абсурдно е да мислим за промяна в изборните правила, за това, че тази промяна може да доведе до някакво подобрение в политическия живот. Защо да не може? По-висока активност, казва Борисов, очаква, ако го има този мажоритарен елемент. Можем да съдим, че ще има по-висока активност? Всички тези обяснения за това, че мажоритарният вот може да доведе до по-голяма активност, до по-тясна връзка между политици и избиратели, са едни мантри, които от доста дълго. Трябва ли връзката да е друга? Тоест ситуация, при която и гражданите да могат те да редят листите, ако говорим... Ние сега имаме тази възможност. Сега можем да пренаредим с преференция слугите верни на съответния иерархично лидера, който се държи корупционната мрежа в случая. Аз нещо друго искам да формулирам като пример, при който политиците, за да имат излъз към институции, към изборна длъжност, да са отчетни, подвластни на желанията на избирателите пряко. Не е ли възможно това в България да сработи? Не може да стане чрез промяна в избирателната система и всичките тези обяснения за това как работи гръцката избирателна система, трябва да внимаваме какви изводи правим, защото гръцкият политически живот беше заложник в продължение на десетилетия именно от тази система, която даваше бонуси, доведе до две неща. До доминирането на три политически и семейни фамилии, буквално фамилии в политическия живот, и до една изключителна криза, финансова криза, в резултат на неефективно български условия. Аз мажоритарността, не гръцкия. Да гръцки. Вижте, че смесваме два въпроса. Едното е бонус за победителя, а другото е опит на избирателя да държи под контрол мажоритарната система в нейния чист вид, дали в един или два тура, би могла да доведе само до унищожаване на по-малките политически партии. Красимир Калинов, посрещаме в студиото. Здравейте. Добре дошъл. Коментираме вчерашните идеи на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов за промени в избирателната система, но поемете дъх, отпиете глътка вода и тогава ще се включите в разговора, господин Стефанов. Вижте, аз не съм толкова краен като госпожа по това отношение, защото в край на краища всяка политическа партия има право да започне тази тема. Това, което Борисов казва, не е напълно лишено от логика. Той казва, ако не мога да се научим да правим коалиции, тогава трябва да намерим начин да създаваме изкуствени мнозинства. Това, което той предлага, е точно това. Избирателна система, която създава изкуствено мнозинство в парламента. Да получи той бонус, ако е пари. Дали той или всеки, който го предлага, това трябва да знае, че това е с обратен знак. Защото 5 гласа по-малко да имаш, 5 места по-малко да имаш в парламента, бонуса го получава другия.
без значение колко сте близко в резултата. Няма пропорция. Сега, това не може да го... Хубавото в нашия случай, че това не може да го реши едната партия, в случая ГЕРБ, не могат да го решат дори двете най-големи партии. Но всяка партия, особено от основните, има право да отвори такъв дебат. Обаче звучи вкусно в момент, в който наистина е трудно да се формира правителство и ние тук едва ли не вече сме подготвени, че след тези избори ще има и следващи избори. Защото при гръцкия модел първия получава бонус и оттам нататък му трябват, ако са 6 до 9 партии в парламента, каквито анализи вече чуваме, няма да му трябват още 3 партньори, а още 2, по-лесно става. Да. Има различни начини това да бъде постигнато. Може да бъде постигнато през този бонус. Може да бъде постигнато през промяна на избирателната система, която Борисов загатна смесена да стане. А това не е много просто, между другото, в България. Правени са опити да се правят едномандатни райони, не е особено успешно. И другото е чрез повдигане на бариерата. Аз си играх вчера да смятам малко. Бариерата трябва да бъде дигната доста драстично и да бъде силно намален броя на политическите партии в парламента. Да бъде. Ими 7% няма 7. Да стигнат. Над 7. Добре, искам да върнем на полето на правото разговора с господин Калинов. От всички аргументи, които чувате, според вас, кое е ДПС-то? Защото вчера Върховният административен съд в казуса, с които се сблъскал, обяснява, че не може да замести волята на партията, когато единия лидер казва, че иска нещо, което е на 180 градуса от желанието на другия и не могат да иземат функциите на партията, но има спорове, свързани с печат, свързани с кой е бил първи по време за регистрация, дали е първи по право, дали може да е електронно. А има, има и още един детайл, на който групата около Певски се позовават. Те казват, че имат нотариално заверено съгласие от ръководството на парламентарната група, чийто председател е Певски, да ползват наименованието и абревиатурата на партията. Това има ли някакво значение? Хайде като цяло да кажете. Не. Има значение какво е написано, съда е написал в регистрацията на партията. Там пише, че тя се представлява по-отделно и заедно от двамата, от Пеевски и от Чакъров, което означава точка по въпроса. Но аз искам малко да се върна назад, няколко дни. Значи цялата тази ситуация, цялата тази история се създаде от едно елементарно неспазване на правилника на ЦИК, даже не на закона. От една силна политизация, защото фактите говорят, че всъщност лица от ЦИК са силно политизирани и са тръгнали да обслужват интересите на собствената си партия срещу интересите на... Но вие на... кое решение имате предвид? Това, че не беше записано един и същи час? Не е записано в списъка, не е даден на точен час, оставено е без час... И без входящ номер. А какво можеха да направят ситуацията? Знаете каква беше? Една маса от двете страни насядали две фракции. Кой беше първи? Това е следствие на това, че ЦИК от 2011 година, когато се образува постоянния ЦИК, няма помещение собствено. И в помещенията на ЦИК реално може да влезе всеки, който влезе в... Какво можеха да направят, когато едновременно на масата бяха насядали? Ами, какво можеха? Да дадат част... За сега не мога да кажа какво можеха да направят, но не спазиха инструкции. Добре, кажете юридически, дали е възможно, ако една от фракциите не получи регистрация, тук отивам много напред с хипотезите, но ако някой оспорва резултатите, възможно ли е да оспори изобщо изборите, да се обявят за невалидни, понеже чух такива заплахи. Ей, сега ще стане такава каша, че накрая ще направим избори и има опасност те да бъдат обявени за невалидни вероятно, целите избори. Винаги има и знаете, че този, който загуби изборите, винаги се опитва да играе на тази струна, да свири, че изборите са били манипулирани, невалидни и така нататък. Но според мен няма опасност, ако се следва инструкцията точно и кодекса, изборния кодекс, няма опасност изборите да бъдат обявени за невалидни, освен ако не се случи нещо друго. Уставите на партиите, стигаме до там, че съда е регистрирал точно това невиждано до сега положение, при което Джевдет Чакъров иска едно, Пеевски иска друго. Съда има ли ангажимент, когато една политическа партия представи документи, как функционира? Има ли някакъв ангажимент или каквото си напише партията като правила, това е. Тя да си го спазва после, като си го е съчинила по този начин. Щом отговаря на закона за политическите партии, на конституцията, не нарушава
нито една от тези разпоредби, съда няма как да не го регистрира. Тоест, ако си... Съда, това, че те са решили двама представляващи с равни права, окей. Добре, ако сега по отношение на парламентарните избори решението е аналогично на решението по отношение на частичните местни избори, т.е. се случва какво? Регистрирана е ДПС като партия на Доган. Да, ДПС, Доган. Оттам нататък, какво следва? Оттам нататък започва регистриране на листите. Това ще означава ли, че утре или когато започне там срока, Певски може да отиде с листи, да си регистрира негови листи, може. После Чакъров да трябва да обжалва? Не, не мисля. Не може ли? Не, защото при регистрацията в Централната избирателна комисия се посочва така наречения представляващ. Аха, т.е. само Чакъров ще може тогава да внесе. Или упълномощен от него човек. Да. Проблема, който според мен може да възникне... А това, че има двама съпредседатели, самата партия няма да има значение. Не, вече има представляваш в тая регистрация и само той може да извършва действия. Но това, което според мен може да създаде проблем, е точно това писмо, нотариално заверено, което вие споменахте, защото законът дава възможност чрез такова писмо друга коалиция да носи името на партията. А писмото, което е от парламентарната група, на което Певски се позовава? От председател на парламентарната група. Това е съгласие просто, съгласие, че да се използва името. Могат да използват името. Нищо повече. Там ще се влезе в нова битка, защо да не може да се направи коалиция с такова име. На финала сме важното изречение от вас. Вие какво очаквате да се случи? Има ли нещо важно, което пропуснахме, за което не остана и време? Вървим към финала на разговора. Вероятно можем да очакваме един доста завишен градус на предизборната кампания, а и в рамките на изборния ден. Но пък това може да има и своята положителна страна. Взаимния контрол между представителите на партиите е нещо, което може да съдейства положително за това да бъдат намалени част от нарушенията в изборния процес. Господин Каринов? Аз мисля, ще използвам израз, да бъдете оптимисти, положението няма да се оправи. Добре, звучи това. Чувството за хумор трябва да си го пазим винаги за всякакви ситуации. Аз се надявам, че изборите няма да се превърна в едно състезание, който първо ще стигне до офиса на районната избирателна комисия и хората все пак ще трябва да избират. Този детайл с представляващия е важен. Да нямаме състезание, кой подменя и променя листите в крачка наистина. Да, защото наистина може да се сложи точка на конфликта в скоро време. За листите е възможно състезанието да е кой последен. Ама, т.е. вие не сте съгласни с... Нека да видим какво ще се случи с регистрацията на партиите. Да, ние очакваме да видим какво ще стане всъщност, защото кашата... Е такава, въпросът беше, ако ДПС Доган успее да се регистрира, дали Певски може да им сменя или променя листите. Според мен няма законови ограничения да възложи на районни представители свои да регистрират листите. Значи интригата според вас продължава. Продължава според мен. И то с много адреси. Също продължава. С много адреси. И най-малкото може да бъде оспорвана, докато съда се произнесе. Да стоят добре. Нещата в неизвестен. Да, за оспорване няма проблем. Най-вероятно всяко назначение в секционни избирателни комисии ще бъде оспорвано. Гледаме с интерес следващия епизод на сериала Най-хубавото те първо предстои. Благодарим ви. Борисо, що му обръщаме?